Здравейте всички, аз съм Никито БГ и тук с мен е Retroface. Кажи здрасти. Здравейте. Ники, излезна ми, значи FPS-а ми стана червен. Да, значи, че снимаш. Окей. И сега ще играем Blitz Survival Games в Hypixel. Аз избирам Kit Nike. Аз съм Kit Selector и аз ще съм Knike. Тима сме, нали? Да. Тим сме. Освен ако не останем ние двамата. Включих си капслок. Взех една бравичка. Аз взех една тиква. Къде си? Място. Тук съм. За теб. Чакай да размажа един простак. Насам, бързо. Да човек спавне тук... никога не се би. Тук е лаги. Да, лаги. Първият клип е лаги. Един браничка. Вече аз имам. Споко бе. О, чест. Тук има един. Бум. Той има сворд. Ще умре. Яде коженки за кръв. Няма да яде. И голден апple без енчант. Няма да яде. Убихме го. Не сме. Айтъмите ще ни се дадат. Ето, взехме си мечове. Готово. Аз го гоня. Окей, мен ме гони някакъв. Браво, аз пък гоня някакъв. Той има каск, брони. Аз умрях. Добре, ще те спек. Как? Докато да умреш. Той аз ще умра. I am die. Добре хора, ще паузираме клипа и ще се върнем. Почваме следващата игра. И до скоро. Човек, вземи си арморер. Дава ти броня. Да, арморер. Това е първи. Да, аз нищо не взех. Не знам. Аз тръгнах. Добре. Мост, че никой не минал тук. Да. Най-впет съм и те виждам, добре. Тук реших то леко имам лак, съжалявам хора, но... Нещо да ми дадеш? Нищо. Добро е. Имам брадва и меч. Ето. И едни бутушки. Имам и въдица. Човек. Хора, да знаете, много е тъпо да се биете на спауна. Той веднага те убият, затова грабваш нещо, бягаш, какво вземеш. Човек, спри малко, защото... На мен бронят им. Ние сме пичове. Само ще имаш една каска повече. Аз ще продължа напред. Аз имам по-хубави. Имам и аз голдбутуши, ама си сложих по-хубавите. Да. Чест. Добре, още каска като твоята и малко хляб, малко пшеница. И аз. Човек, ние имаме почти една... Опси... Някакъв... Човек... Един с каменен меч ме гони. Знам. Няма ли даймонд? Гони ме, ще умра всеки момент. Човек, аз ще умра. Умирам. Отдай. Умрях. Сега как да отида? Телепортер. Николай Петров, ето. Човек, ти тръгна точно на противоположната страна, смисъл. Нали аз минах по моста и там имаше едни. Май трябва да те следвам постоянно. Ето аз от тук минах. Той е на другата страна. Аз подминах няколко честа, Нали знаеш, че от тук идваме? Аз
Аз не бих минал по моста. Виждам... О, чакай, че се телепортнах. Човек някаква е без никакви айтеми, само една каменна брадва и айрон каст. Човек, само петима сте. Ой. Добре. Някакъв е фърлял ротан флеш. Изпразва си инвентар, какъв проблема. Сигурно някой е пропуснал този ротан флеш. Хвърлил си го къде. Хора, ще снимам още един клип. Още един клип. Съжалявам, хора, ако не ме харесате, за пръв път снимам. Да, гледай, не мога да влезна. Защо ме остави отворено? Блъскам си главата в това. Мерси. Да, сега пък влезнах. Просташки неща. Ники, има много по-силни от тебе, сега ще ти кажа. Значи, едно момиче, казах ти той... Има енчантнати панталонки, едни бутушки. Някакъв вип. Ето випа, който ме уби с каменен меч, фул броня и аран панталонките обаче му е най-силно. Срещу него няма шанс. Да видим още някакъв. Ники, има един със същия армор като тебе. Да, ма ако някой тебе те подгони първо. Останаха само 3 човека. Ти си единия. Ротан флеш. Най-доброто нещо ротан флеш. Просто идеално. Човек, снимам с 10 FPS. 8. Да, това е випа. TNT ти сложиха. И си сложи кокошки около... Бягай. Да едно кръв си. Айде. Аз съм за випа. Ето, випа печели. Айде хора, ще стопна клипа до следващата игра. Здравейте хора! Здравейте, продължаваме. И този път аз ще си взема армур. И ще тичам право към... този мап е най-малкия от всички. Наистина ли? 1 час онлайн. Аз съм 1 час онлайн. Печеля 200 experience. Блиц стар. Ние имаме 5 минути време. Докато се... Не, това са 5 минути, докато се сложи блиц старта. И аз не взех нищо. Аз тръгнах на където ми това. Ако се намерим, тогава сме тим. Човек, аз в смисъл, облаците ме бъгват, знаеш как яко ме тролват. Аз съм без облаци. Аз не знам как да ги изключа. В смисъл, трябва да си гледам в настройките, аз не искам. Някакъв ме бие с въдица. Яма да ме хванеш. Чест! Каменен сворд. Браво. Да убия един. Няма. Аре бе, тъпи тролващи облаци, пропуснах 5 честа заради вас. Или там, не знам колко са. Някакъв идва. Някакъв голд брони идва. Някакъв идва към... Човек, аз печелих един диамант от един. Да, като ги убиеш, мисля, че можеш да печелиш в някои сървъри. На Blitz Survival Game мисля, че можеш. Ето, даде ми го. Армора. Аз си имах преди. Аз пък имам зелен. Аз бягам от една. Не, вкапана. Не, мъртъв съм. Къде падна? I want be gonna die. Не.
Сега поне ще има малко време да си оправя настройките. Аз обрях. Значи видео настройки, графика красива, големина на менюто нормално, цял екран, частици всички, нива добре, използване на синхронизация, текст и за сървъри включени, облаци изключени в този случай. Пропуснал съм доста често. Добре хора, това беше от този клип. Да. Надявам се ви е харесало. Абонирайте се за мен. Абонирайте се и за Retroface. Линк към канала му ще има в описанието на този клип. Ще го има и в приятелската страница. И до скоро!